Така. Forehand, backhand. Forehand, пушкайте. Пушкайте. Backhand. My dear colleague. Е, така трябва да. Ето, ето. Само на припева. Forehand, backhand. Та е един лук отгоре. Да не изтървайте това на моста. Няма, няма. Ако изтървете, пак ще почвите. Три, четири, три, две, едно, едно. Австралията пуста да остане, коронавирус цяла да я хване. Не давате на Джокович да влиза и го затвориха в хотел. Дали не знаят, те са аборигени за БЦЖ и за балкански гени. И кенгурото нека си поскача, а Джокович печели пак. Лудия Ноле ги побеждава, печели той балканска слава. Лудия Ноле ще ги финтира и няма да се вакцинира. Лудия Ноле ги побеждава, печели той балканска слава. Лудия Ноле ще ги финтира и няма да се вакцинира.